Опа! Продължаваме с контролера за мотора. За да можем да управляваме скоростта, с която се върти, трябва да можем да регулираме напрежението. Но нашата схема тук цялата с компютрите е дигитална, а не аналогова. Тоест няма как пряко да регулираме напрежението, което подаваме към мотора. Затова ще използваме PWM или PWM, което е способ за пулсиране на напрежението, така че за даден период време средно аритметичното на напреженията, които сме подали, да отговаря на аналоговата стойност, която искаме. Този PWM сигнал се генерира от микроконтролера или от мегачипа, но той е логически, т.е. няма как с него да захраним мотора, а само ще го използваме като контролен сигнал, който ще управлява контролерът за скоростта, който сега предстои да направим. В неговата основа ще стои ето това транзистор IRLZ44N, като от него ще използвам няколко бройки и TC4420 MOSFET драйвер, който е необходим, защото когато започнем много бързо да превключваме транзистора, се получават редица проблеми, за които няма да трябва да се тревожим, тъй като повечето зрители най-вероятно не знаят какво е транзистор. Най-простото обяснение е, че това е реле, което може да се включва и изключва много по-бързо, стотици хиляди пъти в секунда. Това е схемата и смятам да е изработена такава перфоплатка, защото от тук ще минават около 30 ампера и на бредборд няма как да стане това нещо. На схемата има и две релета, но по-нататък ще разберете за какво са те. Сега се захващаме за работа. До тук сме готови с основната част от схемата. Сега не е много красиво, но нищо ново. Типично за мен. Това обаче ще може да контролира мотора само в една посока. За да може да има задна, по принцип се прави схема тип пълен мост. С помощта на P-канални MOSFET можем да обръщаме напрежението през мотора, но аз не искам да използвам такива, а вместо това ще използвам автомобилни релета, свързани по начина на схемата. MN е мотор негатив, MP е мотор позитив. Така идвайки 36 волта от акумулатора, минавайки през нормално затворения контакт, влизат в позитивния край на мотора, преминават през мотора и излизат в нормално затвореното състояние на другото реле и оттам отиват към MOSFET-ите. За да обърнем посоката на мотора, единственото, което трябва да направим е да превключим и двете релета. И тук се създава потенциално опасна ситуация. Какво става, ако едно от релетата по някаква причина, примерно дефектира и не се превключи? Тогава се създава път директно от 36 волта към земя или късо съединение. Затова ще вкараме и този бушон. Така че ако нещо стане, да се надяваме, че бушона ще гърми преди транзисторите. И още нещо, което смятам, че е интересно. Тези релета са с номинално напрежение 14 волта, а аз планирам да ги използвам в верига с 36 волта. Как това е възможно? Когато се оразмерява един проводник, примерно кабел, сечението не зависи от напрежението. Тоест, ако това реле може да прокара 30 ампера на 14 волта, то може да прокара и 30 ампера на 200 волта. Тези номинални 14 волта означават, че това реле може да прекъсне или има силата да прекъсне ток от 30 ампера на 14 волта. В нашия случай, ако имаме протичащ ток 30 ампера при 36 волта, това реле няма да може да се изключи, но това за нас не е проблем, тъй като автомобила няма да превключва между предна и задна по време на движение, а само докато е спрял. Така че би трябвало да няма никакъв проблем да използваме тези релета. И взех ето такива гнезда, като си мислех, че ще мога да ги вкарам директно на платката, но освен че са и по-дебели, дупките не съвпадат. Затова сега ще се направя една платчица. Тук вече имаме двата изхода за батерията. Сега трябва да свържа тук релетата и да направя кабели, които ще отиват към мотора.
Така, ето ги кабелите, които ще отиват към мотора. Сега ще ги поизчистя малко. Ще сложа тук такива конектори. И тия неща са готови. За да можем да превключваме релетата с сигнал от микроконтролера, ще използваме този транзистор с диод, както е на схемата, и вместо двупинов хедър ще използваме това, понеже е счупено и така или иначе има само два крака. На няколко места имаме 10 волта, които ще създадем с ето този преобразовател на напрежение, който прави входящото напрежение от 36 волта на 10 на изхода. И не ми остана много място и се чудя къде да го сложа. Най-вероятно ето тук така ще застане. Малко във въздуха, ама цялата работа е на... Вече имаме и 10 волта и стана направо страшна свинщина. И грешка, която съм допуснал, сега забелязах, е, че тия конектори имат поляритет. Това е минус, това е плюс. Който естествено, че аз съм объркал, при мен е наобратно, но поне като съм го сбъркал като хората и от тая страна също е наобратно. Сега адски много ме мързи тия да ги развалям, да ги правя ново, така че те ще останат. И последният компонент, който остана от схемата е ето този диод, който се нарича flyback диод. Не съм сигурен точно какъв модел трябва да бъде, но за него изискването е да може да пропусне целият ток на мотора. Аз намерих и този, който има максимален ток 16 ампера, затова ще сложа два паралелно и се надявам да не изгърмят. Ами сложих диодите и реших да направя една проба. Ако не сте виждали разчленен транзистор, това е. Оказа се, че при включване релетата не се включват абсолютно едновременно заедно, а има някакъв малък период от време, в който преминаваме през опасната ситуация, която вече обсъдихме, но се оказа, че това е достатъчно да взриви транзистора и бушона не гръмна преди транзистора. Ами, минаха няколко дни и след доста неуспешни опити. Явно има някакъв проблем, който не мога да открия. Всичко изглежда, че работи добре. Когато свържа диод на изхода, даже секунда сега ще демонстрирам. Това е диод с около 3 кОм съпротивление, така че да може да се захрани с 36 волта. Пускаме тока. И задавам 50% широчина на импулса. Ще сгася лампите да се вижда малко по-добре. Задавам 90% широчина на импулса. 25%. Изглежда, че всичко функционира. Това сега тук не е много точно, но поне виждам, че когато правя корекции, ето сега примерно увеличавам импулса и съответно напрежението се покачва. Увеличавам още. Това също ме кара да мисля, че нямам грешка в схемата. Обаче, когато свържа мотора, транзисторите гърмят. И не съм сигурен точно откъде идва проблема. Ще видя дали мога да питам някой и ако не успея нищо да измисля, че трябва да купя драйвер от магазина. Още няколко дни по-късно, най-накрая разбрах какъв е проблема. След като работим с PWM сигнал, той симулира аналогов, но всъщност, когато е висок импулса, се подава цялото напрежение на батерията към мотора и когато мотора не се върти, за много кратък момент при стартирането му протича много голям ток, който дори можем да изчислим, като измерим съпротивлението на мотора. Това е кабела, който е свързан с мотора в момента. Нашия мотор има 0,3 Ома съпротивление. Този кабел е около 1,5-2 м, така че съпротивлението е по-скоро 0,25. Вадим елката и делим 38 на 0,25 и получаваме 150 ампера. Този ток от 150 ампера
преминава за много кратко, може би някакви милисекунди, но явно са достатъчни да взривят транзистора. Въпреки че и тези транзистори би трябвало да могат да издържат на този ток, но фактите говорят по-силно от мен. Така че аз сега виждам два варианта. Или трябва да взема някакви по-здрави транзистори, или мога да увелича честотата на PWM сигнала, така че времето, за което ще трябват високите сигнали, да е много по-малко от времето необходимо да се достигне този ток от 150 ампера. Това време може да се изчисли, като се умножи съпротивлението на мотора, което вече знаем, по неговата индуктивност, но за съжаление аз няма как да я измеря. Затова играх на проба грешка, взривих още няколко транзистора и в крайна сметка открих, че при 31 кГц вече транзисторите не гърмят. Така че сега нека да напишем програмата и да демонстрирам. Преди да почнем да пишем, искам само да поправя няколко неща от предния път. Тук махаме тая дефолт команда, сменям адреса на 8. Тук също трябва да я махна. И махаме този програматор, който вече не трябва. И така, правим setup функция, в която дефинираме PWM пина като output. Това е пин 9, там съм свързал кабелчето. В loop функцията пишем analog write, което задава широчината на импулсите. Още една функция, чрез която ще се задава широчината на импулса от другаде. Няма да изпадам в детайли. Чрез промяна на тези регистри задаваме честотата на PWM сигнала и това тук отговаря на 31 кГц. Сега за теста ще подавам широчините ръчно, затова добавяме нова команда и в main.js сменяме echo с новата команда и изпращаме първия подаден аргумент. Това вече не трябва. И това тук също. Качваме промените. Естествено грешка. Тук трябва да добавя новия файл и да извикам функциите. Изглежда е готово, нека да пробваме. Тук стойностите от 0 до 255 отговарят на 0 до 100% широчина. Добре, това е победа. Сега ще запоя още няколко транзистора и изгълваме цирка. А за да пробваме обръщането на посоката, ще подам ръчно сигнала, тъй като не съм сигурен още откъде точно искам да идва. Не знам дали се чуха релетата как ще тракат много тихо. И даваме сега малко ток. Махаме сигнала. И посоката се обръща. Това ще е всичко за този епизод и ще ви очаквам в следващия, където ще правим зарядно за временната батерия, тъй като бая я поизтощих тук да го въртя този мотор една седмица. Така че, аре!